Чакаме дъжда от бюлетини, с които да измием мръсотията, която ни наложиха 4 години да търпим в нашия красив дом Аспарухово. Знаете ли, че и сега кметската управа в 12 без 5 създава конкурси, с които иска да назначи на отговорни постове в общината свои хора с цел да бламират дейността на новия кмет. Амбициите, желанието и хъса на новия кмет да се справи с проблемите, които те не се справиха. Това е така. Желаете ли такива назначения? Не. Желаете ли шуробаджанашката мафия да не управлява, да не казва как да бъдат нещата? Желаете ли го това? Аз преди време пуснах в социалните медии едно писмо до противниците, които ме обвиняват, със желание да се обединим, да направим екип. Екип, който да мачка всички, които са против възхода на Аспарухово. Екип от професионалисти, доказали си в своята област. Това ли искаме ние? Това искаме, да. За да може, когато отидете в администрацията, тя да работи за вас. А не да се крият, да ви скриват дописките и всичко останало. Аспарухово е чудесен квартал. Но Аспарухово обезлюдява. Виждате го. Хората се минават по чужбина, колкото и да им е трудно там да си изкарат прехраната. Защо е така? Защото няма място за отдих, парка е сив, няма едно цвете. Аз в моята програма, която първи изложих, в моята платформа, която първи изложих пред всички, в първия ден на предизборната си кампания съм заложил, че ще отговоря пред всички вас и ще се боря с желание и хъст да можем да направим такъв квартал, който до година на празника на Варна да бъде част от празничната програма на Цвет на Варна. Това мисля, че можем да го постигнем всички заедно. Така че, уважаеми скъпи приятели, кой съм аз? Аз съм част от вас. От 35 години съм в Аспарухово. Тук е семейството ми, тук е къщата ми, тук са децата ми. Тук са приятелите, с които празнуваме. Тук е бизнеса ми и инвестициите, които правя в него. Така че аз знам, след 4 години, ако дойде, ако променят закона или стане каквото и да е, аз пак трябва да отида в кварталния магазин и да си купя хляб с гордо вдигната глава и гледайки хората право в очите. И за това искам да завърша със следното. Заедно с вас можем да направим всичко така, че да постигнем успеха на Аспарухово. Гласувайте, моля ви, за мен с бюлетина номер 14. Всичко добро тази вечер.